да се хванем за очевидните неща. Очевидно е, че господин Певски не му е там мястото. И очевидно господин Борисов не му е там мястото. Говорим с конкретни имена. И очевидно, че те двамата ще правят нещата. Сега ги правят. Всичко, което се случва е тяхна договорка и така нататък. Естествено, че стоят за тях интереси, лобите и така нататък, и вътрешни и външни. Естествено, че под тях, над тях, отстрани на тях стоят други подобни лобите. Но в крайна сметка те са боксовите круши, които ние трябва да бием, защото така, така, така е определено, така е детерминирано да се случва. Почнем ли да бягаме от техните образи, означава, че ние изгубваме целите си. А ние удариме ли боксата круша, това не означава, че не знаеме, че зад тях стоят други, а тези други трябва, след като стоят в сянка, значи вършат на чисти неща.